Рязкото повишаване на нивото на река Хасковска в района на квартал Болярово е довело до компрометиране на напорен водопровод от помпена станция Болярово към село Вагларово. Заради аварията водоподаването към населеното място бе нарушено. Така рано тази сутрин в центъра на Вагларово бе поставена и водоноска. От кога сте без вода? От вчера... Сутринта взе да намаля и спря. Знаете ли защо? И авария има. Два дена вчера цял ден нямаме, днеска нямаме и много често се случва това. И как се справяте, като стане така? Ами ние имаме кладенец специално, ама той трябва да вадим вода от него, не е свързан с чешмата. При безводието в помощ на възрастните и трудноподвижни хора от Вагларово се притекал Красимир Тодев, който е общ работник към кметството. Вода ни нося. Казвам, че няма вода, да се вземат вода, който няма. Уличното осветление ходим, оправяме, всичко правим. Сутринта още в 7 без 20 съм така на работа. Всяко ми вика, кога ще има вода. Викам, не знам към. Кот ми качка, ме към това казвам и аз. Водоноска е поставена и в двора на болницата в квартал Болярово, защото и тя се снабдява от компрометирания водопровод. Екипи на ВИК работеха по отстраняването на аварията, като надеждите бяха, че до края на деня във Вагларово отново ще потече вода от чешмите.